Липсва ми твой блестящ силует, идеален и жив, прогонващ мрака от всеки мой ден. Главата ти малка, с допир учтив, топлеща моят скелет студен. И онези цъфтящи красиви очи, засаждащи в мен пролетен цвят. Липсва ми да бягам в пороя, но дом да открия, мисъл за теб, когато се мъча. Страстния купнеш света да обвия, с панделка финна и да ти го връча. И онзи глас на сърцето, облея с всяка дума, която заръчам. Липсва ми, когато ние си бяхме пейзажа, онези планини от наши шеги, когато с блъсъци лееха болка, онези наситени с грижа сълзи, когато писахме нашата история, онези страници с общи мечти. Не искам с друга това да повторя. Да опитаме ли? Отново.